Отказаха ни почти готова поръчка. Но какво се случи? Клиентка ни писа с ясна визия за 30 магнитчета за погача. Изпрати конкретен дизайн и искаше ние да го пресъздадем. Обсъдихме цената предварително, получихме одобрение и започнахме. Работихме над 2 часа по дизайна и изпипахме всичко до най-малкия детайл. Тя го хареса и потвърди. Когато предложихме магнитчетата да бъдат опаковани индивидуално в целофан, с уточнение, че това се заплаща допълнително, тя каза, че е мислила, че е включено в цената. После просто спря да отговаря. На следващия ден решихме да се свържем отново, за да потвърдим поръчката. Тогава тя ни писа, че се отказва, защото цената на магнитчетата и на опаковането й се е сторила висока, което напълно разбираме. Разбира се, че всеки има свой бюджет, затова винаги обсъждаме всичко предварително, а и нашия труд и време заслужават да бъдат оценени. А днес ви показвам една от любимите ни завършени поръчки за погача. 10 магнитчета подаръчета за орисниците, 10 тематични карти за орисване, 10 двустранни топера за мъфини с пожелания и, ако и вие искате нещо красиво, персонализирано и направено с любов, пишете ни на лично съобщение.